ele vai precisar que tu andou, o velho que eu estendi o quê? Volta de eu tirar dentro de 7 horas, está vendo que o cheiro aqui, o pato. Minha, está vendo que a tragédia está assistindo. Um lado de corpo, só ver o cheiro de muito ser custicado. O que é que se puder? O problema é se está vendo que o pato vai cheirar o pato. E então se pisa, põe no caso do gospel. Sabe, por tudo, em vez de tudo isso. De tudo, tu vais com a intenção de se pisar, que tu vos amereis, e de tudo, a ti prontar de ser só eu e com que tu não pisa. Eu posso ir com o teu santo. Na mira me pisa, na mira me pode com o santo, e eu tenho a mim para lá, mas se tu só, se tu só dripes a mim, grava me tua pisa e nos abrir me trago, qual é o que pere me, qual é o que tem que докато минат години и години, малко, и после почваме да си купуваме старите работи, лека по лека и си възстановяваме това, което сме продали, за да купим бисера. И во бисера го няма. И се чудим, ако стана, ами тръгнахме широкия път, отидахме да си поживеем, върнахме си старите неща, които си въобразяхме, че са много ценни. И така, да не бъде с нас. Казвам това, защото има предупреждение. Тесен е пътя, който води в живот. И с това съвременните християни и изобщо не искат да се обръщат. Не е тесен. Християнин трябва да е просперираш, той трябва да е милионер, той трябва да е много богат. Нема нужда да вървим тесния път, ще вървим широкия път, Бог ще ни пази, Той е на всеки, Той е в църквата, Той е на всякъде, Той е на рок-концерта, Той е никъде си, Той е в казиното, ама там казиното го няма. Там има друг Бог. Бога на парите, който ги хваща, много хитро ги пленява и ние идва тук. Наши мили брати казват, не мога. Тук наказахме ловен всичко каквото и кара там, на пивното. И децата ребят, не го подъедат, защото сме тръгнали по широкия път. И сега, когато ти иска, върнете се, народе мой! Не искам да умирате, нали това искам, да бъдете живи, да бъдете здрави. Това искам Бог. Върнете се от лошите си пътища, за да живеете. Оставете всеки лош път и ще живеете. И нека си спомниме първата любов, как сме се радвали, когато се намерили Божието царство, когато сме чели цели нощи Библията и сега отправяме време, ако четем нещо, да ни четем всеки ден или от време на време. Едно време ехме тая песен Слънце ярко, днес душа ми грей, нас големи ентусиазми, сега да ви е че може да изпеме, следващата 446. Слънце ярко. Yeah.
Thank you.
салон, мъже и жени, накуп, и изведнъж те тичат на някъде и отиват там при някой мъж, човек, така по-висок от тях, обаче аз виждам, че той е човек, при който са тичали, е гол. И те като разбират, че е гол, връщат се и тичат при друг. И там също история. И ние седим така на група вярващи и наблюдаваме какво става. В сред народа върви един мъж, в когото се чувства голяма сила и власт и наблюдавам като че ли другите ми го виждат. А той е международен. И той дойде на 3-4 метра до мен, а аз го наблюдавам. И в погледите ни се срещнаха. Той ме погледна и казва, ела при мен. И аз носих тая турба тук и сестра Милка от Сандански, тя е под време на мен и сяда е тази. Тя беше там и казва, сестра Милка, взимай към турбата, че аз трябва да тичам след него. И тръгвам след него, обаче започнаха препятства. Едно след друго, едно от друго, различни там, по гради, аз бутам стени, минавам. Трябва да мина, трябва да връщам се. И най-после се отвори така една пътек и аз тръгнах. И си мисля, да какво ще значи това със. Дали не познах това, който ми викаше, но си мисля, че това може би и Господ. Той между тия хората търсят при Христа. Айде е при Той, айде е при Он, айде тичат при Он, а Той е там между нас. Това дето ми каза ела през мене малко не ме смущава. Напротив, зарадвах се, като ми каза ела при мен. Ще не ги да ми вика Господ да се каже ела при мен, на почивка. Отедем много. Може това да е. Сега нещо казва, не е това, това е нещо друго. Не знам какво е, но да се бориме, Господ да открие, кой е Той, който вика ела при мен. Ами Господ, Свят е Дух, ела при мен, къде ходите при това, при оня? Като ти го покажи Господ, че ви че е Бог. Ще го видиш по-престора, али при мен. Ходих, вика една сестра, при Славен Петров, нищо. Ходих при Илия Милавов, нищо. Ходих и при Петър Велев, нищо. И ми викам, нищо. Кога ще се сетиш да отидеш при Исус? Иди при Исус и ще видиш, че бъде нещо. Но тая песен ни показва широки пътя на смъртта. Разберете го. Не се шегува Господ, като казва тесен пътя, който води Божия. Тесен минава през трудности. В много скърби ще имате просто. Много скърби. Сега да ми се сърдете, ама аз знам, че има хора, които при цели си живот не са търсили тесния път, не са търсили панчо какво? Лекото и удоволствие. Нали? Търсиме лекото, търсиме удоволствието и падаме ми, Господи, къде си, какво става с мене? И като се изправи една преграда пред нас, и е, оле, какво става с нас? Ами бутваш преградата и се чувстваш радостен и победител. Пенсионирах си с 140 лева пенсия. 140 лева пенсия. 3-4 години трудов стаж. Втора категория съм бил в тези. И карам няколко години, 5, 6, 8 години, 10 и срещам един мой съученик и му казвам тая работа, той казва, и кои години предложи? И последните. Последните, така е, последните. Един генерал имахме от моето село. Колко за пенсия? Ами вика 170 лева. Абе може и генерал са 170 лева? Еми това е. Това моят ученик ни казва. Не си знаем и ние правата. Българите не си знаем. Казвам ви го, за да знаете и вие, когато имате такива проблеми. Вика, вземи държавен вестник и виж до колко години можеш да си преизчислиш пенсията. И пише до 20 години. О, 20 години, аз съм работил в
6 септември в производството и съм взимал около 500 лева за това. И отидах там и казвам, на тези години искам да ми направите значение. След преди 20 години, не ми знаме къде си. Ама тук пише в Държавен вестник, че сте задължени до 50 години да ги пазите. Е, да, да, да. Ела утре, ела други ден, ела. И аз съм рунцал. Пред мен е една стена. И чувам глас, бутни стената, бутам стената, отивам там мой. А, не може, на компютър, така. Точно, толкова за скоро, стойките. Отивам при друг някакъв голем началник с бърски, някаква сестра, аз ще заведам преди началника. И той на толкова, това е положение. Ти да кажа се мах си тия излечението и без да се разправя с големците там, направо на гишето за нашето там, то си има за всека пощенска статия за квартал. Викам, това ми е значението да преизчислите песен. Не може! Как така не може? А виж тук Държавен вестник пише, че може. Тя сама Държавен вестник отвори това кодекса на верно, че може. Преизчислиха ми песен. И от 140 до 400. Разбирате ли, че ние така ли го грабят и ни убират, защото не си знаем правата? Съдът и нас, нали там втората съпруга на баща ми почина, тя няма деца от баща ми, и те вземаха къща. Вземах после закона за наследството и пише, ако тя не имала деца от баща ми, има право, нейните наследници, след като тя почина, имат право на половината от имота на баща. Но ако няма деца, има право на една шеста. Те имат една шеста. Разбирате ли какво става с нас, християни? Не си знаем права. Не си знаем задължението. Защо ви казвам? Защото не си знаем правата и пред Бога. Не си знаем дявол на идва и лъжи. Значи Панталей ми разказва за Дейви Уилкърсън. Нали, за един пример от робството в и много ми хареса това от робството в Америка. Сената гласува, унищожава, робството е унищожено. В Америка не може да има роб. Обаче едни хора си продължават да се работят там като роби. И той е принцип така се свикнал и така се работят. Да ти е робовладелец, все пак това искат, нали? Други пък робовладелци им казват, това е лъжа, това е такова, слух. Това не е верно, това е слушай. И кой е робовладелец със Сатана? И ние сме освободени чрез кръвта на Исус, чрез жертвата на Господ Исус Христос, обаче ни е страх и не може да му кажем на дела, бе, махай се от мене, бе, Сатана. Исус е платил цената за моите грехове. Вярно е, така е, такъв съм. И ми он изобличава, че аз съм кълдец, убит, прелюбоден, такъв, такъв, такъв. Да, такъв, един е такъв, он е инак. Обаче Исус е платил за моите грехове. В името на Исус махни се от мен. На времето дойде в стая Давид, нали казвал съм това пример, гледам телевизор и до телевизора един звяр, ама грамаден, тия японски, китайски вампири и зверове, такива как си наричат, като змейове. И аз му казвам, Сатана, какво се плаши, какво ме плаши сега и се правиш на голем звяр и си дошъл да ме плаши. Изчезна. Но до мене, до 2 метра от мене, се повиди роби, една червена звезда. Червена. От нея влезе един много красив мъж. Рус с сини очи, с бели дрехи. Обаче от него към мене сто вече ще ме смрази. И аз му казвам, моята душа, дух, душа и тяло принадлежат на Господ Исус Христос. В името на Исус, так и че. Ако век се оставя, ще да ме смрази. Ето горба владелеца, който владее целия свят. Целият свят е пълен с беззаконие, грехове и ние християните не си знаем правата. Не си знаем кой е нашия небесен отец. Даже
ме обвиняват как смееш да се молиш в името на моя небесен Отец. Ами смея и се молиш, в името на моя небесен Отец ти заповядам бъдно човека. Дали като види това Иван Томасян, ти ли ще ме гониш? Ти ли знаеш, че тия, които са в тебе, са от нашите? Сега вика, ще видим и кои са нашите, кои са вашите. И си мисля, нашите са, кои са нашите? Отец, Син и Святия Дух. А вашите са Сатана и Христи и Лъжи Пророк. Нема работа с тях, нема нищо общо с тях. В името на моя небесен Отец. Ааа, нема чи! И след като беше освободен, идва долу и казва. А ти, Божи Сине, искам да разам един от най-малките усиновени от Бога грешници, братя на Исус Христос. Това съм аз. А, синове. Еми да, синове. Синове. Това е положението. Кажете му. И кажете му да не ви мъчи Лука. Брат Лука умира. Умира в болницата и се моли. И казва, Господи, моля ти се, майка ми е болна, жена ми е болна, децата ми са, не могат да завършат училище, още са малки. Моля ти се, изцери ме! И чува глас. Ами изцери, изгони дявола. Изгони добър дявол, дете мъче. Вика и аз казвам. Ама вече умирам. Вече съм пътник. И лекарите ме наблюдават. И аз викам. Сатана, да се махаш от живота ми. Във името на Исус, махай се. Махай се, дяволе. И доктора му казал. Виждаш ли го дявола? Виждаш ли? Вика, не го вижда. Ама оздравя и майка му светиде и жена му да се оправи оздрава и децата си ги излучи и след години правото така се забива. Изгони го дявол! А ние какво правим? Той ни мачка, той носи ни. Господ те мрази, Господ не те обича, лъжете. Господ, нема, ти си мой роб, ти трябва да ми слушаш. Мълчи, не, и търпи, гори го, махай се от мен, пиви го лицо, платена е цената за мен. Но иска Господ да види промяна. Промяна. И тогава нещата се променят, когато имаме доверие. Разберете, това е което Господ иска. Иска да му се доверим. Да му се доверим. Ние ще продължим с четвърта глава. По повод на правата искам да ти кажа, че и се крият права от държавата. Обичано, държавата крие правата, които има. Да, за да не знае. Да. Но трябва да се интересува, защото ние невярващите, синовете на този свят са по-хитри. По-хитри от нас. Ние сме да и ние. Ами на нас са сестра ми по картата, ами вие ще пиете по една чаша по дема вода. Ами хубаво, пиете по една, но сме живи и здрави. Така, четвърта глава. И тъй, запитваме ние, нашия отец Авраам, какво е придобил по път? Ако Авраам се оправда с дела, той има похвала, но не пред Бог. Защото какво казва писанието? Повярва Авраам на Бог и това му се мени за оправдание. Но това, онова, който работи, заплатата се вменява не по милост, а по дълг. Напротив, онова, който не работи, а вярва по другого, който оправдава нечестивица, вярата му се вменява за оправдание. Тъй Давид нарича блажен този човек, комуто Бог вменява оправдание без дела по закона, като казва, блажени са оние, които чието беззакония са простени и чието грехове са покрити. Блажен е човек, комуто Господ няма да вмени грех. И тъй. Това блаженство само за обрязане или и за необрязане. Понеже казваме, че на Авраам биде
менено вярата на оправдание. Кога биде менена? След обрязването ли или преди обрязването? Не след обрязването, а преди обрязването. И знака на обрязването той получи като печат за оправданието чрез вярата, която имаше преди обрязването си, за да бъде отец на всички необрязани вярващи, та и там да се мени оправданието. И отец на обрязаните, ала не са на ония, не на ония, които само обрязване са приели, но които и вярват постъпките на вярата, вървят постъпките на вярата на отца ни Аврама, що имаше той преди обрязване. Защото обещанието към Аврама и към семето му да бъде наследник на света се даде не чрез закона, а чрез оправдаване посредством вяра. Ако привържениците на закона са наследници, вярата е обесилена и обещанието унищожено. Защото законът поражда гняв. Дето пък няма закон, няма и престъпление. Затова оправданието е от вяра, за да бъде по милост, тъй обещанието да бъде заздравено за всички, не само по закон, но и по вяра, потомците на Авраама, който е отец на всички ни. Според както е писано, поставихте баща на много народи пред Бога, комуто той повярва, който животвори мъртвите, и зове несъществуващото като съществува. Авраам без никакво основание за надежда повярва с надежда, че ще стане баща на много народи, според казаното. Тъй многобройно ще бъде семето ти. А без да отслабне във вярата, той не помисли, че телото му е вече умъртвяло, понеже беше току-що стогодишен и отробата Сарина е в умъртвени. А в обещанието Божие се не усъмни чрез неверие, но остана твърд във вярата, като въздаде Богу слава. Напълно уверен, че той е силен и да изпълни това, което е обещал. За това му се вели за праведно. Но не само за него е писано, че му се е вменил. Но и за нас ще се вмени и нам, вярващите в Бога, който възкреси от мъртвите Исуса Христа, Господа наша. Предадения за нашите грехове и възкръсналия за нашето оправдание. Амин. Така, спасените наследството е по-вяра, от нас иска вяра. Престъпника, беззаконника, получава спасение чрез вяра. Чрез вяра. Макар че и Авраам имаше дела. Кои бяха делата на Авраам? Предай си Руси, да прави сина си подай в жертва. И той тръгна да го предава в жертва, за да бъде изпитан. И това беше неговото дело на вяра, че Господ може и да го възкреси. И да го върне от мъртвите. След като Бог е казал, че той ще има син, че той син ще бъде наследник, че от това наследство ще се роди и Спасителя на света, той повярва на думите на Господа. Но ние къде сме, когато имаме някакво откровение от Бога? Къде сме? Дали вярваме на Бога или го оскърбяваме, като казваме, а как е възможно това? А как е възможно това? И това, което Бог цени в нас е да му се довери, защото ако не му вярваме, го правим лъжец. Ние го правим лъжец и после изчезваме.
да ни благославя и царява, да ни дава това и онова. Ама не може, ние сме го оскърбили, ние сме се подиграли Бога и искаме от Него да ни благославя след това. Отиваме в Пирдот да се молим за една полна жена от рак. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярваш. Вярваш ли възкъсна от мъртвите? Вярваш. Вярваш ли, че Той може да ти се, о, моята болест е рак, как ще ми се? Ами сестро, писано, Отец възкресява мъртвия и Сина възкресява когото си иска. Той може да те върне от мъртвите да те възкреси. О, не брат Петре, аз съм болно от рак. Да се молим Бог да ви прости. А като сватувахме натам, аз съм тръгнах малко така и бях полусърно състояние, виждам един път седнал на един стол, викам, бе, тук има ли други хора, освен ти и майка ти? И баща ми е тук, но той не вярва. Той не вярва, вика, той е православен. Викам, може ли да дойде? Може. Имаш ли проблеми, брат? Имам. Болен съм от бъбреча недостатъчност и сигурно вече си заминавам, бъбреците не работят. Ти вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярваш. Вярваш ли, че е възкърсвал на вярваш? А вярваш ли, че Бог може да изцели бъбреците и да ги възкърси? О, но това е по-веке, което е една дума да кажи бъбреци и ще пророк. А те майката и дъщерята, който е не вярва. И какво стана? Молихме се за дъщерята, молихме се за бащата, бащата, здраве, дъщерята, си за ми. Защо? Защото не вярва. Какво мое дърво е си много голямо, ти не можеш да си представиш какво значи рак. И какво значи рак? Разбрахте ли ме? И за това тая вяра трябва да дойде в нас, но ние сме отстъпили от Бога. Ние сме оскърбили Бога. Ние сме наскърбили Святия Дух. И не наскърбявайте Святия Дух, с когото се, с когото сте запечатени за дъвено оскърбление на усиновление. И така, верно е, не се оправдаваме по тела, а се оправдаваме чрез вяра. И това иска Господ да покажеме вяра. Когато Господ говори, и вие кажете, това не е така, това вяра ли го видим? Това е оскърбление. Това е оскърбление. И няма какво да криеме някои работи, имайте предвид, че има фатални неща в живота на хората. Има фатални неща в живота на хората, когато един човек може да направи нещо и да си въобразява, че Бог е като човек и той може да се подиграва Бога или може да хули Бога и пет пари не да. И аз съм свидетел на много такива хора, които напсуваха Бога, нема ги мирозливи. Присмяха се на Бога, нема ги. Подиграха се с майката на Исус, света Богородица, няма ги. Отидаха. Няма ги. Заминаха. Защото има Слово Божие, което казва, Бог поругай ми бил. Бог поругае ми бил. И ако искаме да се върнем, уния, които са затънали, имат проблеми, трябва да се върнат назад и да си кажат, това сме грешници, големи грешници. Ако са се грешили, казвам ви го е, пред Амона стои и ви казвам, когато стоя преди грешник и той сповяда на много гнусни грехове. Нали, бачил е там, морален секс, не знам кой, крал, вършил безобразие. Но го изповяда от сърце. В мен се заражда една любов към тоя грешник и към тоя христиан. И идва в мен е любов към тоя човек. Идва ми обич към тоя човек. Когато някой парисей каже, какво аз не съм съгрешил, в мен се надига гняв. Тоя гняв е Святия Дух. И при първия случай е Святия Дух и при втория случай. Не е съгрешил човек. Въобще не е съгрешил. Затова ви казвам, изповядайте греховете си, признайте си беззаконията, нечестието, по същия начин Господ ще ви прегърне и ще ви благослови. Но когато лъжете чрез тези грешени, няма как да стане. Няма как да стане да ви помилва и да ви благослови.
Ама ние ще направим това, ще купим, нали, ще дадем пари за църквата, ще да направим такива, да храним бедните, ще облечем босите. Правете го, това си ваше задължение, то е задължение. Това като го правите и не вярвате, нищо няма да получите. Нищо няма да се получи. А трябва да вярвате, че това, което Господ е казал, е самата истина. И така ние се оправдаваме чрез вяра. Но не значи, че като вярваме Бога, трябва да правим нечестиви дела. Да вършим нечестиви и гнусни дела и да искаме, ама ние вярваме в теб. И тогава какво се получава? Това, което казва апостол Ян. И бесовете вярваме. И треперат. И тия хора, които така вярват, треперат. Треперат. Отстан да се срещат с Бог. Треперат. И аз съм имал такъв страх от Бога, че Новия Завет Исус, да, Той ме обича и аз го обичам, вярвам го, чета, Господи, много те обичам, искам да бъда Твой приятел и така. Но когато стане за Бог Отец, о, там е страшно, там е страшно. И като чета тия истории в Стария Завет, а Той е също. И една нощ сънувам, че Господ ме занимава и слушате така на ръцете и ми замисли един горе. Оставим през една врата и казвам, от тази врата ще дойде цар. И аз казвам, Господи, моля ти се направи ме невидим. Моля ти се, не искам да се направя царе. Не искам да имам работа царе. Обаче вратата се отваря и на вратата застава кой мисли. Баща ми. Баща ми застава на вратата, облечен царска одежда. Ами това е баща ти, брате, баща ти, сестра. Това е твоя небесен баща. Ти принадлежиш твоята душичка, когато Господ направи Авраам, какво направи? Дух на него и той стана жива душа. И тая твоя душа принадлежи на него. Какво се плаши от Бога? Какво се плаши? Иди прилив. Кажи му, татко, съгреших, гнусни дала и ваши, съгреших, това направи, като трябва някакви неща да ги изповядат, да станеш, ако трябва църквата. Много евангелисти, да, какъв е това Свети Иван Кръщавски, ама Свети Иван Кръщавски в неговото събрание става и казва, аз съм блудница, аз съм мръсница, аз съм убит, аз съм крадец. И получават и царени. И получават и царени. Ако се правим на света вода да ни напита в църквите, а вършим и гносоти, е няма как да става. Значи трябва да се признаваме, че сме грешници. И тогава кой ще ни побил? Както направи това? И сме свидетели на всякакви видове грешове. Идва тук един, като срам, кой е да излезе напред. Срам, кой е да излезе. Сестра му казава, срама е от тяло. И той ще е една така, да кома. Бог го освободи и цари го сега е свещеник в правото. Православие завърши там, нека вкусни. И не само той. Това е пътя. Вяра. Ама аз съм грешил. Грешил си, знам, Господ знае. Какъв беше това на кръста? Какво пише за него? Злодей. Какво е направил да го наричат злодей? Зли дела. Кой човек нарича злодей? Който върши зли дела. Върши зли дела. И как се спаси злодея? Злодея се спаси като каза. Помни си за мене, Господи, кога дойдеш в цар. Исус каза ми, ти имаш много нечестиви дела, бе. Ти си зъл, бе. Ти си такъв. Още днес ще бъдеш със мен в рай. И този злодей е първият, който влезна в рай. Първият, още днес ще бъде с мен. Макар че е петисти казва, има една запетайка, още днес, днес ти казвам, ще бъдеш някога в рай. Не е така. Това е изобачаване на Словото Божие. Още днес ще бъдеш със мен в рай. И той е първият, който влезна. Ако ви мъчи такова чувство на вина, ама трябва да си признаете един вид. Искам обаче да ви кажа, че има неща, които
не се прощава. Затова много внимай. Много внимай. Освен това, когато вършим грехове, ще има и последствия. Ще има и последствия. Както е и в живота. Ако ни хванат тук, ще има последствия на този свят. Ама ако не ни хванат, ние казваме, минават 20 години и прокуратурата казва, ами, минало е тало. И ги пусна. Казаха 200 и беше 350 дела и прекратиха прокуратурата, защото е минало 20 години или 15 години, обаче при Бога няма тало. При Бога може и 100 години съд повежда много често към. Абе да, аз ходих на спиритичен сказ, много дана беше, ние бехме ученичия. Ама то си стои, той дявол те чака. Той те чака, ли си походил Бога? То си стои там. И трябва да си изпадаш, трябва да го кажеш, трябва да поискаш. Сега, не се права на някакъв светец и някакъв кой знае какъв се. Когато се молихме първа евангелска, две сестри, пастирски жени, брат Игнат, дойде и каза, в женските събрания, на зърче тук и на бачи пиво, тия жени на женските събрания казаха, скъпи сестри, не отивайте на събранието при Петър Велев, защото той е. Той е маняк. Той се в манечили си въобразява, че има дарна лицаре. Да сте чули някой от вас съм казал, че има дарна лицаре. Чули сте? Аз имам дар. Дарната е на святите. И Игнат идва, и едната, и другата, пастирските жени. И аз се моля и казвам, Господи, прости им, защото не знаят какво говорят. Те не знаят какво говорят. И сърван сън. Идват от небето едни ангели, облечени в бели кожуси, защото беше през зимата, с автомати, слизат при мен и казва, ела да те заведа при освободителя на робите. Кой освободителя? Исус. Заведохме при освободителя на робите и той казва, ти им прощаваш, но аз няма да им. Ама, Господи, те не знаят какво говорят и какво правят. Напротив, знаят какво говорят. И знаят какво правят. И затова няма да има се. Тия 200 се разбораха от рак се забира. Молиха се цяла България, молиха се в Швеция, молиха се по Америка. Отидохте. Защо? Искам да ви кажа защо. Ако някой каже на брат си безумнико, виновен ще бъде за гената. Това е Слово Божие. Бог си пази авторитета на Слово. И ние казваме, той е луп, той е нормален, той е откачен, той е... И ние не знаем къде отива. За всяка дума, за всяка дума ще отговаряме пред Бога. Еремия. Бог му говори и казва, кажи на този народ да спрат да употребяват тая дума бремен от Господ. Аз съм чувал пастили и служители да казват, имам товар от Господ, имам бреме от Господ. А Еремия каза, кажи им, защото няма да проста на такъв, който каже бреме от Господ. Аз имам бреме от Господ. Бреме ще им бъде думата. Ето една дума, само една дума, бреме. Това, аз имам товар от Господ. И това се говори, такива Божи служители. И Господ една дума държи сметка. И сега нека да се огледаме дали не сме
оскърбили Бога по някакъв начин, като сме си въобразявали, че с делата си, какво ще бе това, и помагаме на сиромасите, даваме пари на бедните, ги обличаме или нещо друго, ние ще впечатлим Бога. Не може да го впечатлим. Това е задължение да го правим. Ние сме задължени тези работи да ги правим. Защо се получава така, че тия хора загиват? Защото нямат страх от Бога. Нямат страх от Бога. Тие, които аз съм ги видял, те са самочувствие. Са самочувствие. Дали, Панчо, пак ще повторява, го казвам не за тебе, а за другите души. На Рождество Христово, моята сестра е подарила на сина ти една тришка, една книжка, на Хитър Петър. Наближава една година, когато 10 пъти съм те намерих ли ги? Не смяваме. Намерих ли ги? Не смяваме. И сега, повиждали ли я с нощ? И так не е. Спа не е. Ма нема да стане, вие сега да се прави на по-хитър от Бог. И шамарите и вътре носи. Вътре има гнусни, гнусни думи записани. Това оригинал не е така, но сега са напечатани антихристите, ново издание на Хитлер, Петър и Сталин. Гоце и устата на Сталин Бога гнусни, ама страшно гнусни думи по адрес на Дева Мария и Исус. И това е задължение сега всяко дете в България да си купи Хитлер, Петър. Е, какво правят тия другари там от Министерството на просвета? Знаете ли какво ще им се случи на тия частици? Ако едно дете съблазниш от тия малките, по-добре да си върнеш воденичен камък на врата и да си върнеш плоските да вечери. А те съблазнават всички деца на България. И сега аз разбирам защо сестра Веска се обажда, Веска на изрещата и казва: брат Петре, сънувах сам. Сънувах Исус Христос. И колко сънувах? Той ми каза: обади се на Петър Велев, на брат ти Петър Велев и покажи да се моли за децата на България. Защото много деца ще попаднат под осъждение и ще бъдат изстреляни. Чувате ли ми какво правят тия там от министерство? Динчо знае какво е писано тази брошура. Гнусни мафутии по адрес на Света Богородица и на Господ Исус Христос. И това се разпространява децата да го четат. Къде ще се намерите, нечистивци? Къде ще се намерите? Високо поставените. И след това ще дойдете да ревете тук, ама няма кой да ми чуе. Няма кой да ми чуе. Защото сте съблазнили децата. Няма кой да ми чуе. Това е получението. И сега, ама ние сме Аврамово потомство, ама Аврам не е правото. Знаете, евреите какво казах? Ти ли бе, ти не имаш 50 години, Аврам си видял. Преди да е Аврам, аз съм. Преди да е Аврам, аз съм. Ако вие бехте Аврамово потомство, Аврамовите дела щехте да вършат. Щехте да вършат. Защото Авраам се спасява по вяра, но делата си остават. Това значи ли апостол Павел казва да вършим нечестиви дела, беззаконията, нали, да се увеличи благодата. Да не бъде, да не бъде. Ако бяхте Авраамови чада, Авраамовите дела бихте вършили. Бог казва Исус, не го казва Петър Вера. И сега ще кажа, той проповядва, че са необходими дела. Ами необходими са. Същото казва и Йоан Кръстител. Като дойдоха лицемерите на фарисеите, облечени бели дрехи, нагласили се големите светци. И той ги погледа: Роспи хитнини, кой ви подсказа да бегате от идещия гняв? Кой ви подсказа? И кръстили ги. Идете, сторете дела достойни за покаяни, елате да видите. Какви сте дела достойни? Изповядане на всички грехове и оставане. Не може да дойдеш да вършиш безобразие и да те кръсти, както това става. Али,
до 9 септември всички българи са били кръщавани. Всичко до един. Нечистици, убийци, кръвци, разборици, всичко е било кръщавано. Обаче, дали така са били първите християни? Първите християни идват при Господите, изповяда си греховете, разбира какво ще направи. Те му казват, сега влизаш в една духовна брана с врага на човешкия род и ти си от страната на едната страна на барикада. От другата страна са антихристи. Трябва да знаеш. Ти си войник. Войник на Господ. Трябва да стоиш. А ние минаваме насам, натам, тук при Исус, тук при врага и викаме, какво става? И какво става? И планени сте. Тази корен, тем бум, казва, едно момиче обладаване, казва, ами аз вика, отидах при тия сатанистите, там да видя пък какво правят там, нали? Викат духове, викат сатана и тя и дава, той е пример. Представи си, че ти си войник. Тя е холандка, там работи в Германия. Балтийската армия. И си на фронта и отиваш да видиш какво става там в окопите на руснаците. И те те арестуват, ама аз дойдох само да видя какво става. И гоши ти кажа, добре, щом само да видиш какво става, отиваш. Отиви си, нямаш проблем. Ще се пуснат ли? Няма да те пуснат. Това става с християните. Отива в присъствието на антихристите и след това какво става? Пленници. Пленници. Но слава на Бога, че пак за Исус е писано, че Той ще освободи пленници. Той е освободил. Той не е. Кога? Когато напълно се покаже. Ще се молим пак за това. Диляна сме се молили толкова години наред. Години. Тя беше още ученичка. И къща ще да сам, там прави разни глупости, майки да се моли, баба и нина, тук да се моли. Обаче никакъв резултат и никакво помазание. И аз ви казвам, когато съм се молил за Диляна, никакво помазание. И наскоро усетих, като се молих на Диляна, че дойде присъствие и помазание. И на другия ден майки се обърна. Диляна каза, че Петър Велик може да дойде в нашия дом. И като отидах, стерите, да не говорите какви поклуци и махмахи. Цел. Цел камион поклуци. Цел живот. Тя е на 30 години. И да пие Господ и чака да се опомни. А сега, ама Господ, защо мен не ми обърна? Какво ще обичат? Ти си налека на там сатанистски групи, обърнати кръстове. Какво значи обърнат? Един свещеник казваше, по телевизията го питат, ама обърнате към символ на Сатана. Гледам едно хубаво момиче тук на Опалченска върви с един златен кръст, обърнат наопите, надолу. И гледа с такава злоба сатанистка. И сега, Господ ще я благослови, не бъде. Кога? Когато обърне кръста на както му реда. Тогава ще. А тя се пече, че е сатанист. И затова призоваваме, ако някой от вас е вършен такива дела, колкото и някакви други са отклонили, защото напоследък много отклонения стават. И сега, Анчо, с нощи, Емирушка каза, сега отивам да изгорим бетът ни. Сега отивам. Какво направите, Емирушка? Умрах съм. Излагаме ме, Анчо. Излагаме, кажи. Ти излага команди, аз съм и кумна. Излагаме, че отиват да ги изгоря. И сега вътре в къщата същите тия хули стоят в къщата. Искрено не е и само това. Но не е моя къщата. Ето да бове, ти си мъж там. Да, живея там, но... Ама как бе, ти си мъжа бе, как не е твоя? Не, нямам право нищо да пипам. Никакви вектории да изхвърлям, никакви такава. Къщата е пълна с вектории. Просто нещо невъобразимо, което казвам, за това казвам го.
Понеже разговор, сънувал си ме, че купувам нов апартамент, мисля, че това е единствения изход за да спаса детето. Сънувал, че ти... Да го извадя от този хаос. Това е хаос. Да. Е, аз сънувал също, че ти отиваш от тези кръдове. Да, само че това, което съм ти казал, че все по-рядко се виждаме, не го е помислям. Да? Не го желаеш, аз не го желая. Не го е помислям. А, виж, това е. Махайте и ти и горете бе човек, бе, те ви носят прокарите. Ма не бе, ти паша с тия книги не бе за... Да, аз съм ян, че... Аз дошли там и цикал, не е, е сега отивам, сега ще я да ги изборам. И пак ли ги? Вие разбирате ли какво става? Не послушание. Това е в днешните християни. Никакво послушание. И се люскат. Душа да сега да имам организатор на памет. Айде всичко там. А то от Герман. Айде птичат това при него. А Исус е между тях, те не го обръщат има. Той ще ги гледа. Той ще ги гледа. Не може, пастор, от пламен. И аз се грешив, като ти казах тая дума за Исус. Просто се амбицирах, то ще викам, това пише в тази книга, тази консултира. А то не трябва това да се забравя устата. Устата ми се успорява. Тя на прочете ли го това? Тя ми не е. Не знам дори къде е. Тя още е. Дали да щеше да е дори. Не знам. Сега не знам. Не знам, мислено, не знам. Аз не съм ни питал преди да тръгнем. Но може пък да го е направила през деня сега. Но... Да не шежува, казва. Не послушани, разбирате, не е работата в това, което ще направи. Господ ми каза Цветанка да спре да яде млеко от магазина, пастеризиран, а да си купува от някоя селенка там и Бог ще я цели. И Бог я цели от рак. И 5 години купува си млеко и днес е обичал пресно млеко и почва да решава, че това не е толкова важно и почва да си купува млеко от магазините и рака се върши. Ама за едно млеко ли? Дали може аз на години наред не съм имал пресно млеко? Просто не ми се да е пресно. Бе, нема да едеш пресно. На мене Господ ми каза, нема да едеш риба. Не ям риба. Не ми се еде риба. Ама маса хора, та сега една риба, за една риба ли? Абе, дай сега аз съм тук. Сестра ми, аз се с тя пак като че и нарочно рибаше. Ама, никол ден се еде риба. Господ каза, нема да едеш риба. Никак никол ден. Нема да ям риба. Ако ям риба и почва да ям риба, ще умра. Защото Бог го е казал. Не го е казал Петър бе. Обаче те ни слушат. Какво да им кажеш, те си казват както не. Господ казва на ценки. Да яде зеле, зеле да яде и ще и цира, болно от рак. Има тумори образование в стомаха или в гелита. Нема да ядам зеле. Нема да ядам. Ще ядам ти. Яде ти. И се разви, ще ще добре. Оперираха, разрезах и извадиха един тумор, колкото детска глава. И сега, като казвам ти нещата, две седмици след това откровение, дойде повестници и съобщиха, в зелето открили за американците нещо, което унищожава раковите клетки. А Бог знае и го казва да яде зеле и да оздраве. Няма да имам. Ще ям ти. Ми аз ти не прави каквото си. Ама това е не един и двама души. Не е това зелето. Само ако беше започнал да яде зелен, въобще те ще бъде. Ама това е инатина, ината, че те това ще направят. Казвам на Диляна. Направете бюлон, бульон, или телешко, или пилешко месо. Демете едно пиле. О, всеки храм с мески, вика, тя е видяла там в интернет. Абе,
моят съсед Димитър Джамбазов се казва, 30 дни е живял само на Бога. Той щеше да умре, ако са толкова трудно. Щеше да умре. Беше кожа и кожа. Възстанови се, сега носи, сече дърва, работи си там. Абе, добре, ще и направим. Мина един ден, мина една сега. Направихте ли го? Ма тя не може да яде. А вода пие? Пие. Направете и богатни, знаем с водата, тя ще пие тия храни. Не, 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 те хранат ни смешки. И сега пак нищо не се има. Абе, няма послушание. Защо? Защото Петър Велев е господин никой. Те знаят много, те учат, те четат в компютрите, те четат там. Отиваме при една моя колега Димитър Димитров. Бог го изцели, той беше кожа и кости, възстанови се, почна да си ходи, почна, ходи пред брат Георги, купи си там, в Гронжим, една къща с 3 декара, даже там вина с трактористи, трябва това на здраве, че дойш да го правиш, горе, така, така, и кога му ръвим Димитър, а вика, викат ме да ми направят вика химиотерапия, защото може да има някоя клетка рак. Абе, Димитреве, каква е ракова клетка? И му каза, не отивай, за тим човек, не отивай! Не отивай, ще умреш бе човек! Сина му миля и вие добре го насърчихме, баща му. Знаете ли какво пише в интернет, в Google, вие нищо не знаете. Абе, викам, не знам какво пише Google, баща ти ще умре бе момче, ако отиде на тази химиотерапия. Жена му е заболекар и му каза, не отивай бе Димитър. Бе, докторите знава, те са специалисти. Отиде на химиотерапия и след една седмица Петър си нови. Чичо Петре, какво е пеш? Баща ви почини. Баща ви почини. Какъв е проблема? Не послушава. Непослушание, това сме днешните христа. Не искаме да чуем, не искаме. Защо? И кой е това Петър Велев, не слушам него? Той ще ми каже. Отиваме в Стъргево с брат Величко Велев на евангелизация. Уж в читалище това ума, па после там аре в един ресторан, това кършвата направиха, събра се селото, молиме се. Има ли желащи да излезнат напред, ако са болни, да се молим за техното и царе? Обаче там те ви познават някакви. И излезнаха една жена и един мъж. Ма викам, нема ли други болни, всички ли сте здрави? Има ли хора да излезнат напред, да се молим, Бог да ги цели? И един от тех там, не. А, айде бе, пепи ли ще ме изцерава мене? Без Пепи нема да те изцели, ама Бог ще те изцели, бе нема. Бог ще те изцели. И никой не излезна. Молихме се за тази жена и за този мъж. Срещам брат Величко. Он е мъж и оная жена са изцелени и славят Бог. А викам, не да го прави. А, не да умре. Не да умре. Защо? Това вярва ли? Излез, бе нема. Защо се срамува? Защо са излез да се молим за тебе? Но авторитета. И така, ние знаем и признаваме и вярваме, че изцелението става чрез вяра в Бога, а тук четеме в Римляните, че благословението идва и спасението чрез вяра. Чрез вяра. И тази вяра Авраам повярва. Как повярва? Как повярва? Иди занеси сина си и го принеси в жертва. Повярва ли? Ами ако беше казал, ема, как ще принеса сина ви? Единствен син имам, защо ще го принеса в жертва? И почне да се пазари с Бога, щеше ли да му се признае за оправдание? Нямаше да му се признае, но той повярва, че Господ ще го извади.
И едно нещо трябва да запомним, че това, което направи с Авраам, Бог и Хавот, Бог ще провисти. Там се е заплел един овен и той го пренесе в жертва. Ангела беше го приготвил и хвана ръката му, не струва единство лошо на момчето. Бог те изпита и видя, че имаш вяра. А когато ние се присмеме на Бога и дойдат такива изпитания, или се срамуваме, или се страхуваме, цъкън да кажем, че сме християни, еми няма да става. Лозина, Цецо, Плавен, познават брат Цецо, това е Цецо. Анталей, Плавен, познават брат Цецо, може други да познават. И се молихме с него, той беше в нашите събрани. Когато се молеше на Бачо Киро, цялата църква пламаше от молитвите. В молитвите пламаше, имаше молитвите. И иде една сестра, Кина, молихме с нея, тя се моли, имаше дарба на тълкуване. Аз се осъмних в дарбата и каза, Господи, за мен е да кажа нещо, което само аз знам и да не спомене и когато се моли да не казва Петър, за Петър това, аз бях до него до Цецо и от другата страна беше прозорец. Така че тя се моли за Цветко и му казва. Това и това, това в тебе виждам добре, това не одобрявам. И след това се обръща към мен и казва, а ти който си до него, не каза е. А ти, който си дори, вие пам, ще доживеете до дълбока старост сити на дни, ако при едно единствено условие, ако не се оплашите от антикризи. Ако не се оплашите. И вие, някой от вас знае. Трогали съм един път, втори път с изотопи са ме хранили, две инцинирани автомобилни катастрофи, няколко пъти близо там разбиват ми апартамента, служиха ми отрова в мазето. И всичко това е нищо, защото Господ ми пази. А когато отидоха една полицейска джипка с униформени милиционери тогава и една с такива цивилни, казаха слизите от тамоните, махите се, цесли бяга и се скри там в един ход. И оттам от входа отсреща гледа какво става. И аз ще казвам, Цецо, какво става? Аз вече няма да идвам на тия събрани. Защо бе, Цецо? Имам си съображение. Оплашили се? Имам си съображение. Наскоро след това Цецо се говоря и само ако не се оплаши, това е проблема. Ама какво ще стане? Ама, нали, ама един по-полник. Наши колко начин имаме на телевизирам и колко? Ма 7 години затвора, ми хубаво колко, като 7 години. Затвора, храна, облекло, осветление, отопление, всичко бе осигурено, за кой плащате? Имаме много начин на телевизирам, колкото ме ликвитирам, отивам при Бог. Колко ме? Всички ще умрем. И вие ще умрете и аз. И какво? Няма да става. Затова ви казвам, като каже Господ нещо и вие го подцените и казваме, това не е толкова важно, после си сърдете на себе си. После си сърдете на себе си. Има фатални неща, ето казвам за Рамцето. Обещание ще бъдете като Исус на Вин и Халет. До дълбока става. Сите на здраве. Драги прави. Ако не се оплаши, оплаши се и умре. Какво да прави? Йонке, не отивай на морето. Йонко отиде на море, което сега състоява. Не отивай, защо отиде? Защото не повярва, че от Бога, нали? Не, ти повярва, че това е от Петър Вел. Не, повярва. Повярва? Да. И въпреки това отиде. Не отивай на морето, ще умреш. Ами, няма добро.
Абе, аз мога да плувам, аз не го съм. Али мисли, че може да плуваш. Не прави това, не отива там. Отива той, е ми какво да правя? Е, нали ми питаш? Не ми питаш. И по-добре не ми питай. Защото след това ще едете Бой. Не го е плуй. Профетре, абе, какво да правя сега, майки ми учена, да я кремирам ли, или да... Викам, християнските традиции са да бъде погребан. От земята си взе, земята ще се върши. Земя ще се върши. Има един случай, където настана мор в Израел и златаните се молят, Господи, защо хвост не виновни? Това е наказано и за Израел, заради кръвнишкия топ на Саул, който запали костите на галоци и ги изгори. Изгори костите на галоци. И затова наказвам Израел. И аз му казвам, не е угодно да си горят костите. Разберете, което това е. Господ се е разделил на Израел, че се изгори костите на галоци. Той отиде и кремира майка си. Ма защо ви питате, като сте го решили това, това Петре, взема ли кредит? Викам, пише, който взима кредит. Става слуга на кредит. Става роб на кредит. Отиде и взема кредит. Защото взимаше много голема заплата и вика, аз ще не изплата. Купи си там един 400 апартамент. И сега пищи, не може да допушваме на една, бери ги от врата, тия заеми, тия заеми, като ме питаш, що ме питаш? Той си го намислил и сега иска от мен потвърждение. Аз да поема от другостта. Също той ще се разбоди. Идва и пред да се разбеда. Какво ме питаш, ти си намислил да се разбеда, нито с мен да ме питаш, това да ти кажа и аз да ме вкараш в капан. Тук пише, който напусне жена си прави яда прелюбодейства и който се ожени за нея прелюбодейства. Какво значи? Като напусне жена ти, Бог ще те съди за това, че жена ти прелюбодейства. За нейните прелюбодейства ти ще бъде съди. Това е истина, ако искаш, ми слушай. И е такива въпроси постоянно ми по телефона ми. Какво да правя? Що да правиш? Има Слово Божие. Има Слово Божие. Реши ли една сестра и сестра? Ами моята мъжка и един приятел не са решили да живеят, решили са да живеят в семейно, взаимно, какво беше там, съжителство. Семейно, да. Ама сестро не могат да решават. Ма как да не могат, бе? Те са си решили. Ама не могат, те християни са. Ма как бе, ние сме от Божия църква. Като сте от Божия църква, как може вие да решавате, бе? Толкова решават това въпрос. Ама никъде не пише, как да не пише. Сигурно ли си, че не пише? И ти доведи жена си, каза Исус на мъжа си, на Самаряна. Ами немам мъж, е право каза, че немаш мъж, защото петима мъже си имала и това дето го имаш, не си имаш. Мъж ли е това дето живее тази? Ами ние имахме си. Е, ама те са решили, пак те си знаят, те са решили. Ами да се решаваш. Ама да се помолиш Бог да ги благослови, ама няма да ги благослови. Няма да ги благослови, когато те са решили. Това, което е противно на Бога. Да ги благослови Господ. Няма да стане. Добре. Малко се отклоних, но такова е събранието ни, да се молим Господ да ни даде сили. Когато каже нещо Господ, какво каза Господ на Авраам? Излез от дома на баща. Ма чакай, аз обичам баща ми, който аз ще излеза и почва пазарлъци. Така ли направи? Послушай го, излез от дома на баща. Излезе. Бъдете послушни на Словото и тогава Господ ще действа, защото това Слово е дух и живот. То не е само празни приказни. Ми писано, а тук, който не че брат си безумен, вино е за гера Слово. Ми така е. Така и така ще бъде. Той е луд, той е нормал, той е безумен. Това не е добре. Защо казвам? Защото ми извика Христо Цове, директор на 6 септември. Отивам там директорен съвет и аз застанах на вратата и вика, викали сте ми другата директор.
Ами извикахте да ти кажа, че си болен от шизофрения. Добре, за това ли само ми? Само за това. За какво да ви стигна на работа? Ти ли сте? И най-известно време, аз съм напуснал завода, срещали там мой колега, моята бригада беше. Наши костъл, какво? От Солик Тъщеряло се разболява от шизофрения и се самоубива. Това слово верно ли? Верно ли е това? Верно е, верно, берете. Играми се с огъня си, но той не е пред. Ще видиш да не е. Бъдете, внимайте какво говорите. Въздържайте се от тия приказки, защото е страшно. Но не само на него е писано, че му се е вменило, но и на нас ще се вмени и нам, вярващите в Логова с главна буква, който възкреси от мъртвите Исуса Христа, Господа наша. Ще ни се вмени за правда, ако ние вярваме, че Исус е възкръсен. Предаден за нашите грехове и възкръснал за нашето оправдание. Предаден за нашите грехове. И затова ви казвам, ако ми е подарил една много хубава книга, толкова дебела, Разпънатия Христос. Много хубави илюстрации, такива, нали, цветни илюстрации на село, съм оставил там. И гледам тази книга, викам, я да го говоря да почита нещо. Само я отварям така, почита Йосиф Илинейца, взема кръста, Римляните го разпънаха, Исус се скри, преднавалица и после е апостол. И това ми седи в къща, на печката ми гореше. Хоп! Там. А това е християнската, християнска книга. Очистете домовете си, ако искате да бъдете здрави и живи. Сега. И се молиме, Йонки, за тебе, но ти си изпълни, дали не си се присмигнала на никакви християни, на никакви християни, на никакви да се подиграва с никакви, защото не може ние се молиме толкова години и днеска и нощеска и няма резултат. И няма резултат. Има нещо, което си извършва не гностите грехове, не гностно, не преобладе, не кражба, не това нещо, Господ зарево нищо не струва. Нещо срещу Бога, нещо да си се присмела на Исус, да си се присмела на Бога, да се подиграла с майка му. Тогава шамарите или си се съгласила с нещо, както той хитър Петърта. Хитър Петър, един мой вуйчо е бил учител по учение и като е говорил за Бога, се е присмивал. Присмивал се. И след неговата смърт, Господ ми казва, не ме занимавай с него. Молихме се преди да си отиде, кога го река, не ме занимавай с него. Край, обречен. Не може да се подиграваме с святото. Сега. Сега ми направи впечатление нещо от такава от словото, във връзка словото, като говориш. Много често ми просто не си... Не си мислим какво говорим. Не си даваме сега. Какво шефът ти те обвинил. Подобно ние много пъти, без да си даваме сега, това, което пише словото, което нарече брат Сирак, е монтолни безумецо, освен за гена Торна. Ние колко пъти, абе ти си лъбе, абе ти си ни нормален. Ами това си като нещо, като нещо добър ден си го казваме. На толкова често ги повтаряме такива неща, а вижте каква завъзка има. Просто така много ми не влеза, викам, ние вкъщи си в домовете си, близки хора си ги говорим такива неща. Това не ни от празни приказки и от скверни често пъти. И още нещо във връзка с словото. Когато човек иска да се допита до Бога, нормално е, и според мен е нормално, и Бог обикновено дава точно правото, защото ти си си наумил нещо. И той ти дава обратното на това, което ти си си наумил, за да види твоето послушение.
ти се допиташ и кажеш, ама защо, но това беше по-добре другия вариант. Щом се допиташ, ето ти обратното, да ви послушайте. За Бога по-важно послушайте. На Авраам той ми каза, допусти баше ни сто. Чакай, по-къде да се остана, тук ми е всичко. После, дай си я си, ама чакай бе, защо най-добре е нещото, едно ахме да закойне. Но ето, Божия път е друг. Бог да ни помогне да бъдем така послушни, кротки. Той тук беше преди малко, да. И тия думи да ги внимаваме, аз са жена ми колко бе, абе ти си луде, абе ти си няма. Или кажа на някой приятел или на дъщателя, абе ти не си добре. И си го мислиме като, че все едно нещо не сме казали, като нещо обикновено. Абе ти не мислиш правилно, примерно или нещо, така по друг начин. Ти не си добре, бе, ти си луде. Бог да ни помогне, да ги разберем тези неща. Внимавайте какво излиза от устата ни, защото е страшно. Имаше една книжка от Мери Принц. Нуждае ли се езикът от изцеление? Седете болестни език. Нуждае се. Седете болестни език. Много всяка книжка, да се точно преди години от нея. Нуждае се от изцеление. Да, се пираме пак да ги чете. Ами добре, ако има някой да каже нещо или по този въпрос, кажи ми това. Аз съм съжител. Ако може да се молим за мен, за кураж, за всеки, който чувства нужда ли, аз така го чувствам, нужда от кураж. Я имам по-близко тук да помня. Кажи. В принцип е нужда от кураж, смятам, че всеки от нас ще има нужда, за да усещаването на Исус Христос там, където трябва да бъде в България. И имам нужда от кураж, аз имам нужда, така го съзнавам. Да, малко. Смело. Все повече ще имаме нужда. Ами и себе си. Не бойте се ми, той кани. Елате при мен. Елате при мен. Аз казвам за себе си. Нали? Тръгвайте при него, отивайте при него. Ама грешен съм. Ама нищо, че си грешен, бе, елате. Който дойде при мен, няма да бъде изпълнен в който и да е. Ама не, аз съм изключение. Ама няма изключение. Който и да е, крадец, разбойник, убий, дойде ли при Исус, Господ ще го приеме. Но да дойде по желание, със собствен, не на сила, както някои ги казват на сила. Дай сега, пусти два дена и да те пречистиме, дай сега и той го прави после, като Бойка баща и да е. Бойка, аз се съгласих, обаче заради тебе, иначе аз не вярвам. То ли има полза? Човекът да дойде по желание. Сам. Добре, да си изправим, ако има нужда. Ами аз искам да продължа малко темата, която говоря в момента, с един много пресен пример в моя дом. И за тази връзка не знам как точно да предложа Петя за молитва. Значи точно това се случва вкъщи. Тя влиза в банята, майка ѝ казва, отключи банята, не влиза и на заключена баня. Тя вика на майка си, ти си ненормална. Буквално след 3 минути, изключително тежък епилептичен гърч. Ами страшно е това. На майка, на баща да казваш, това е страшно. Просто като пресен пример и свидетелство за това, което си говорим. То си, те са така хора, са свикнали, си бърборът и не знам откъде им идва после. Откъде им идва чамарите. Не може. Така искам да предложа за молитва, Господ, да е срещни, да е докосни преди да се е случило най-страшното с нея. И да припомня за тая Диана от Гърция, която е с тежка мускулна дистрофия. Мускулна дистрофия? Да. Ами не знам, аз ви казах, може би път, не помня, казах не ви. Ние се молихме за един Антонио от Италия, който беше с мускулна дистрофия на колената, на количка, може да ходи. Рак на простатата и още няколко болести, но аз забравих и тя ни стела да каза. И тук се молихме за този човек и тя се обади след една седмица, събота, когато сте се молили, Антонио стана от количка. И сега се разхожда.
е на 90 години. Верно е, че ходи с бастун. Обаче, как така става, че този човек на 1000 км там, покой царава, а нашите хора тук с дистопия на мускулите и на колената не получават и царя? Защо? При това имате преди, че той е католик. Вика, ходи си в католическа църква. А ние казваме, те католиците не са в пълната истина. Ема не са пълната истина, а Бог е и царя, а пълната не е истина. Имаше един Сава, помниш го, Сава, и аз му казвам, абе Сава, ние сме в истината, нали? Да. Ама идват от хората от банка, от православие, западе наша местичка, вярвам нещо, имам и не е чашка, нищо не разбира, моля ви се, да е Бог и царя. И казвам, Петре, те са бебета и затова Бог и царя. Бебетата, като викнат, майките веднага взимат пепи. Добре, ти ако имаш син на 20 години и той е болен, няма ли да вземеш пепи сина ти да оздраве? Абе, да, ама няма да му обърна внимание как това, кой е бебе. И понеже те са бебета и Бог ги царява, а нас не ги царява, защото сме на вън. Това са на самата прихи. Не е така. Той човек е повярвал, че ще стане и сега знаете пък за други обещава Никола. Той сънува сън, че аз му казвам. Направете изследване на детето ти, има нарушени хормонно равновесие. И казва на лекари, те казва, глупости, какво хормонно равновесие? Абе аз ви казвам, че трябва да направите изследване на детето. Аз сънувам сън, че Петър Велев ми казва да направят това и това. И накрая лекаря вечер го направим, ама ще види, че няма нищо. Правят изследване, че има хормонно нарушаване и те му казват, леле, ако не беше да го направи, детето ти щеше да остане друже. Щеше да остане друже, нека да се развива другое. И сега той лекар иска да се моля за него. А защо? Защото той Никола повярва. Повярва и настоява. Ако бехме ние, какво ще кажа? Вижте, те лекарите знаят, като Митко Тотто. Вижте, те лекарите знаят. Те знаят, ами ето не го кажа. Така че, и за... Ами Господ да ни пази, и мен да ме пази, да ми мая какво говоря, аз му благодаря, че като се опитам да кажа нещо, и да ме паща да се може. Не може да се може да прочи. Не може да се може. Спирам. Марки. Да, аз искам да предложа да се молим Бог да ни даде сили в последни дни сме в, знаете, какво е тежко състоянието на всякъде и по света и в България. Бог да ни даде сили да устоим до край във вярата, да не се отказваме, да не се отричаме на всяка цена, да и ние и семействата ни въобще... Амин! Работата е много сериозна. Ей, на живот и смърт. Да. Не и само Йом ми казва, аз съм на ръба на храна. И други го казват, храната е дам. На ръба на хвоста, трети се обади, момче, на ръба на хвоста, на ръба, какво е това на ръба? Къде отива? Къде отива? Гарди. Това да ми е да се помолим, Господ, да покажем милост към семейството. Чакай, да чувам. Да покажем милост, Господ, да се помолим към семействата на дъщерите ми, особено на тая дъщеря с третото бебе. Някаква вирус ги е нападнала и бебето също е с крема и... Странно. Не са добре. Болни са всички. Болни. Ами ще се молим за всички бебета и деца на България, ученици и студенти. New Age атакуват с тия хълби и мами искат да вкарат децата на България под проклятие. А това означава народа на България под проклятие. И аз се чудат дали сега считат, че за това Румъния ги изпреварила, защото тия кръци, разбойници там, областни управители се намират в затвора. Всички, които са кръднали, са ги натикали по затвора. Обаче причината е малко по-друга. Румъния отдавна въведе вероучение. Отдавна въведе вероучение и Бог благоволява. И затова тия кръци, разбойници ще се намерят в затвора. А тук си съпротивляват и няма да стане. Казвам го, моля си Господ ти казва. Как ще въведат вероучение тия гейове в Министерството на просвета? Как?
че се гейвам. Нека да ме ведат. Има твърдвой, че се пръсът в пада, нека ми чуя. Ели, за духовно, душевно и телесно изцеление на краката, сестра в Господа. Амин. Татяна за изцеление на отхрема. Благодаря. Ели, твоята намери си? Няма ли? Да се молим за бащиня Ели. Това е друга Ели. Така, били си. Ели, да. Друга Ели, за нейната Ели, също да се молим Господа я. Върне при майка. По-добре малко, но с страх пред Господа, отколкото голямо богатство и с него тревоги. Алилуя, амин. Защото някои летят за голямо богатство. Нали знаете, че има просперивещи християни. Това е далеко. Господи Исусе Христе, от все сърце те моля за духовното, душевно и телесно изцеление на моите съседи, близки, роднини и на семействата, всички брати и сестри от църквата. Благодаря ти, Господи, че ти си нашият драгоцен приятел. Ти ни даваш благодат и блаженство. Амин. Да явяваме пред Бога всяко нещо чрез молба, сестра от Господа Спасителя. Амин. Това са бележките. Други има ли кажи? Да, пропуснах да ви кажа, понеже ти казвам, говорим много за вероучението. Значи тези отгоре, които зависи, това е министъра на образованието, не знам, е казал, живеем в 21 век, какво е вероучение, какъв Бог, каква религия, какво е няма такова нещо. Бог взема да ги измете там да се махат и да се дадат хора, които наистина вярват. Ами, загиват децата на България. Ами църквата, не само тук, но въобще църквата. Ако извика към Бога, той ще ги измете от това. Защото Бог поставя царя, Бог поставя. Сега станувах и Владимир Путин, аз съм в някакъв склад и той идва. И аз като видях малко се така посреснах, той да при мен, ама така дружелюбно настроен, казва, абе, трябва ми вика една копа за боклук. И аз по Америка една копа за боклук, една такава кръгла, от тук права. И викам, отвориха, викам, харесвам ти. Ами да, добра, взимай исто ти. Какво означава, не знам. Не знам. Може да ми напомня Господ, преди години, преди промените, преди 15-20 години, 25-30 години, аз сънувах сън глас от небето, който като гръм говори и казва, небето полага старание за спасяването на Русия и Украина. Има заповеди за България, но българите ще трябва малко да почакат. Молете се за Русия и Украина. Обаче аз отидах в една евангелска църква и го казах това. И те си изсмяха и вика, а, ние оправяме България, сега ще се молим за Русия. Тия хора вярват? Не вярват. Дойдеха ли проблемите на Русия и Украина? Да. Ще си изпотрепят. Ако бехме се молили църквите в България, днеме ще се стигне до това ден. Молете се. Сега тая жена, незрящата, иди кажи на брат ти Петър Мелев, църквата да се моли за децата на България. Има голямо опасност за децата на България. И ние трябва да се молим. Ето, бебето, децата, пол, неговия си, младите. Заповед от Министерството всяко дете ученик да има Хитър Петър книга, в която се безчести името на нашия Господ. Свечим си за вие на тия там, от Министерството. Свечим си за вие, като ги завърти Господ. Да оскверняват децата на България. Добре, ще се изправим.
За Митко, за работа, че една работа напуска, пък те малко там има, да не казвам, бандитска, не го пуска, а на друго да си намери, пък има проблем. За мен за работа. И за това работа. Брат Петре, този брат тук, където каша, специална молитва за този брат тук, специална молитва, той казва, че нещо дропи моя... Настинка ли? Не. Сразвам му е дроба. За Бога няма невъзможност. Така че да се молим, Бог да го даде да дишиш спокойно, да не каша, да го изсени. Господи, стоим пред Тебе и Те молим, бъди милостив към нас, грешните. Господи, когато сме вярвали, ми стоиш пред Теб със страх и трепет. Докато че ни забравихме, първата любов, забравихме страха от Господа и се отклонихме едни наляво, други надясно. И това става причина, Святия Дух да се отръкне от църквите. Ето ти ми показваш тази сутрин, че летат тук към един човек, тук към друг човек, а те са голи човеци. А ти ходиш между църквите и ти обръщат внимание. Молим ти, Господи, сега на това събрание, чуй нашите молитви и тия нужди, които представихме. Писаните далече, ти ги знаеш, преди да сме ги споменали. Ние те молим, Господи, за Диляна, която е на ръба и може да се храни толкова време. И те молим и за Мария, баба и за майка и Изабела. Промени сърцата. Промени волята и да не се налагат техната воля, но да търсят Твоята воля. И техният дом да се очисти от всяка гнусота. Господи, не знам те минутка дали изпърна на тия две книги за Питър Петър, но ако не ги изпърнила, моля ти да им дадеш сън да я стреснеш и да види какво има в тия книги. Молим ли ти и за тия си три братя, които си играят с огъня и флиртуват със света, а ти ни предупреждаваш, че това свят апостол Яков, приятелството със света е вражда против Бога. Който обича света, става враг на Бога. Затова те молим ли, Господи, благодаря ти на тази сестра, която си дал две чудесни съновидения, когато тя се тяло да се подклонне, че там в света е пълно с змии. Змии пълно с дяволи, бесове и демони. Това обаче младите не го разбират и те си казват, че отидат да видят, да надникнат, да си поживеят. Като се напълни къщата му с змии, се чуди какво става в живота. Молим те за тия душички да ги помилваш, да задеш сини на Йонка, да изповяда това, което е дърмозно случи. Ако Господи те оскърбила, каквото те оскърбила, да го изповяда. И ако крие някакъв грях, изобличи. Изобличено спаси душата, спаси и живота и си животворецо. Гли се и за нея, гли се и за Диляна. Гли се, Господи, и за Васил, и цели белия му дроб. Има срязан бел дроб, не знае откъде и какво ти знаеш. И ти върши чудеса. Имаш резервни части. Аз съм свидетел как и цели Митко Шишко. И Митър Шишков, на който всички вътрешни органи бяха увредени и ги замени с нови. Благодаря ти, Господи. Молим те за Пантелей. Дай му съвършено здраве и царение, Господи. Да стъпи здраво на краката си, да не го обоведим. Добре ги да ми изстави кости, мускули, Господи. Молим те за Цветанки, цели колената й. Молим те за брат Стайко и цели простата с глеза, както и цели на този Антонио в Италия. Милост за всеки един от нас. Молим ти за Петя, Господи,
Разуми това момиче, Господи, да дойде на себе си, да се опомни и всички съвища ми тези обстоятелства са Твои. Говори и съм в нощно видение да се изтресне, да се опомни. Господи, помилвай. Молим Те за тия наши брати и сестри, които са в чужбина. Молим Те за Краси, пази го, помагай му. Господи, молим Те за всички чрез, които са наши сънародници в Гърция, Испания, Германия. Бъди с тях. Молим Те за Мирослав. Боже, помогни му да си намери работа. Благодарим Те си. Намери от подходяща квартира за него и семейството му. Сега Те молим и помогни му да си намери подходяща работа. Молим Те за работа на сестра Мария. Господи, помилвай я, смили се за нея. Молим Те за дъщерите, зетевете и внуците на сестра Галина. Благослови ги, помилвай ги, укрепи здравето и сили си. Молим Те за Ели, Господи. Дъщерята на сестра Елка. Намери я, Господи, там, където е, я върни при майка и. Върни я при майка и, Господи, и провери сърцето и. Слава на бъдане мето ти, Господи, благодарим Ти. Здравствуй, Теодора, приде между нас и ние Те молим, Те я помилваш, Те я благословиш, Те я освободиш и да настане мир и радост и в нейната душа. Господи, благослови брат Коста и дома му и семейството му, поди сестра Ваня и дъщеря й. Дай съвършено здраве и съвършен мир, молим Те за брат Пламен и целия му дом, за зетовете, за дъщерите му и внучката му. Господи, молим Те за Димитър, да се намери подходяща, постоянна работа. Молим Те за сестра Станка, благослови дома и роднините, и съседите, и близките. Молим Те и за нашите съседи, Господи. Благослови ги, помилвай ги, привлечи ги към себе си и спасявай ги. И за нашите роднини по плът, родините на бащите ни, родините на майките ни, привличай ги към себе си, Господи, и спасявай ги, прибавяй ги към спасяващите се. Помогни ни да не се лутаме насам натам, да тичаме по разни велики евангелизатори и да Те забравиме Тебе. Господи, мили се за нас, моля Ти за напред Ти, откривай всяка мерзост, която не Ти угодна в домовете ни, да бъде избърлена от домовете ни. Амин. Благодарим Ти, Господи, действай в домовете ни, слава Тебе. Моля Ти за нашите братя по Америка, Канада, Англия имаме там, брати и сестри, бъди с тях, ръководи ги, помагай, Господи. Мило за сестра Марта и за нейния Николай, докарай ги до покаяние. Смили се за тях, Господи, помилвай ги. Молим Те за Николай на всеки сила вода и да напусне и да захвърли цигарите. Господи, освободи го. Сине на мило, смили се за всеки един от нас, за дома на брат Иван. Укрепи здравето на брат Иван, укрепи здравето на сестра Мария, сили им дай, укрепи колената им, стъпките им да продължават, да Ти търсят, благослови, помилвай и спаси децата. Слава да бъде Димито. Благодарим Ти, Господи, и сега Те молим всички заедно, да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син Ти е научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твое, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам. Вярвам в един Бог, Отец, Съвършителят, Творец
всичко видимо и невидимо, и во имя Господь Иисус Христос, Сина Божий, единородный, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, рожден, несъвременен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение, влезе от небесата и се въплатил от Духа Божия и Дева Мария и стана човек и прерасна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И Духът се става, Господе, животворящия, който от Отца изходя, комуто се покланяме и го славяме на и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за оброщаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещето веке. Амин. Ако има ли откровение или видение да бъде и това? Когато те молеше да, да това, че има брати и сестри, които флиртуват със света, виждам една танцова забава. Танцуват хора. Вие чухте в събота и сестри от Израел, а тъй като се тръгнахме, те казаха, че са много впечатлени от това събрание, много е тържествено. Вика, и ние имаме там Евангелска църква, но вътре вика се танцува. Отиваме там, сме хори, тихи, какво, и танцуват хората и то като на забава. Там като на забава, какво го тържествено. Вика съвсем друго нещо. Ами ако ги пуснеме тук да танцуват и тук ще стане също. И тук ще стане също. От кого да ви се ви от тържаще, от ръкво. Добре. За сестра Ваня. Значи виждам наредени редове с съдърчета с цветя. И тя обекаля и ги гледа. Цъфнали цветя, разноцвета. Обикаля се крейбата. Тя ги полива цветята. Предполагам, че това са братите и сестрите в църква. Сега, ако не е... Ти се радвам, нали? Ти ми се радвам се, като ги видиш тук. За Николай на Марта. Значи виждаме едно бесило. Да? Бесило. Ами трябва да я укара на Марта. Не, чакай малко. На бесилото има човек. Обесен, голям мъж. След това обаче виждам едно дете обесен. Постепенно детето се смали и изчезна. Не знам какво ще рече това. Еми, вися, годата, ако майка му имала аборт и има мъртви деца, да се кажа, те си играят с обеле и при всички гои. Има гома, има последствия от греха. Разберете го. Има последствия от греха. Добре. И да се изправи вече за вашите. Алилуя! Аллилуйя! Аллилуйя! Аллилуйя!
Исуса Христа. Нека ви направи съвършенни във всяко добро дело, за да изпълнявате волята му, като върши у вас каквото му е благо угодно чрез Христа Исуса. Нему слава! Во веки! Амин! Амин!